Добър ден, искам първо да ви благодаря отново на всички присъстващи в този онлайн семинар. Аз съм Иван Стефанов, мрежов инженер, специалист при продажби в TP-Link и за мен ще бъде изключително чест и удоволствие да представя решенията на Омада за бизнес пред вас днес. Първо ще започнем с няколко думи за името и историята на Омада. Етимологията на Омада произхожда от гръцката дума екип, тъй като марката е съвкупност от унифицирани мрежови системи и системи за видеонаблюдение, включващи най-модерни иновации в сектора, изцяло сградена от интегрирани високопроизводителни съоръжения и мащабна високоефективна дистрибуторска мрежа, която е гарант естествено за безупречното качество на продуктите на Омада на конкурентна цена на пазара. Защо Омада? Защото Омада предлага цялостни решения за улесняване на IT системите, обединявайки лесно достъпна облачна платформа за контрол и управление на мрежовата инфраструктура с един авангарден, иновативен способ за внедряване и конфигурация на мрежовите устройства в локации и обекти от всякакъв размер и тип във всеки един основен сектор на бизнеса. Тази интеграция естествено води до Вижте, моля, настройките. Получих съобщение, че един от присъщите няма звук. Вижте, моля, настройките на вашия микрофон. Продължавам. Тази интеграция води до икономичност на производството на ниски цени, естествено, и на лесно достъпни, високоефективни и надежни продукти, които се базират на 29 години опит и традиции в сектора и водеща IT технология за всеки вид бизнес. Тази високоефективна среда предлага надежна техническа поддръжка и практическо обучение на партньори клиенти на място за безпроблемна работа с екипите на Омада. Над 29 години опит в мрежовата технология. Историята на Омада като бранд на TP-Link започва в вече далечната 1996 година, когато е основана TP-Link. На следващата година след основаването на компанията е създаден и първият център за изследване и научно-изследователска дейност за мрежовото инженерство и технология или така наречените R&D екипи. През 1998 година вече имаме и първия Ethernet комутатор, а през 2010 година TP-Link е класирана на първо място сред световните доставчици на VLAN продукти. През 2016 излиза на пазара и първия Омада бизнес Wi-Fi бранд. След 12 поредни години на първо място света по продажби на мрежови продукти и 7 поредни години отличия в Gartner Magic Quadrant за корпоративна кабелна бежична LAN инфраструктура на световно ниво, Омада се превръща в един истински лидер в сектора. Кои сме ние? Централният офис се намира в Съединените щати с над 42 000 партньора в целия свят, с над 29 години традиции и опит в мрежовият бизнес, с офиси и складове и дистрибуторска мрежа в над 170 страни и региони по света, с 4 изследователски центрове и 7 поредни години отличен в престижният Gartner Magic Quadrant за корпоративна кабелна и бежична LAN инфраструктура на световно ниво. На следващия слайд може да разгледате разпространението на офисите и производствените центрове на Омада в целия свят. Производствени центрове имаме в Китай, Виетнам, Индия и Бразилия, които са основа за високата производителност и качество на нашите продукти, както и на безупречна логистична мрежа. Имаме удоволствието един от тези офиси да се намира и в България. Преди години и половина официално бе открит офисът на TP-Link в България, в София, което бе една много важна крачка за разпространението на глобалното присъствие на компанията в България и Източна Европа. На снимката виждате селс екипа на TP-Link България, Иво, Ардиан, маркетинг менеджер Теодора, менеджер човешки ресурси Мария, селс менеджер Ани и селс и Миро. Това е
Живко. И нашият постсел с техническа поддръжка инженер. Пред продажби екипа е представен от менеджера Диан Димитров и моя милост, естествено, но снимката е правена преди моето интегриране в компанията, така че ме няма на нея. Пред продажби екипа, т.е. ние с Диан, отговаряме за обучението на партньори в нашата партньорска програма, която може да разгледаме на следващия слайд. Партньорската програма се състои от 3 нива – сребърна, златна и платина. Нивата се определят според броя на обучени и сертифицирани от нас сертификати OCNA, базово мрежови познания за продуктите на омада, на служители и партньорски компании, както и размера на оборота от нашите продукти на база на 3 месече. Ставайки част от партньорската програма на омада, според нивото получавате съответните естествено допълнителни бонуси и привилегии, като по-добри цени за ежедневните ви покупки към нашите официални дистрибутори, регистрация на проект, специални цени за тестово и презентационно оборудване, така нареченото NFR, което ви допринася до 50% отстъпка за един омада продукт, който е предназначен единствено за тестово и презентационно или демо оборудване. Също така и съдействие при разработка на проекти и много други. За повече информация за партньорската програма можете да се обърнете към колегата от Текра ООД Кристиян Костов или към колегата ми Ивайло Кънчев, менеджер бизнес канали в TP-Link България. За повече информация за партньорската програма и желание за участие в партньорската ни програма, може да се запишете за участие в официалната веб страница на Текра, в секцията Текра Pro Academy, или да се свържете с госпожа Насанова, чието контакти виждате на екрана. Следващата ни презентация за OCNA сертифициране е насочена за 25 септември в град Пловдив и ще се радваме, ако от вас има желаещи за участие. Може да концентрираме основните предимства на омада пред конкуренцията, като водеща в индустрията технология с доказано качество от 29 годишна традиция в мрежовия сектор, предлагащи цялостни унифицирани решения с лесно внедряване, конфигурация и управление на превъзходно качество и стойност и надежда и бърза техническа поддръжка от регионалния централен офис. Технологиите, които ни правят водеща компания в сектора, са безплатен и удобен облачен контрол на малки и средни и широкомащабни мрежови инфраструктури. Интеграция на SD-WAN от тази година. SD-WAN какво е? Software Defined Wide Area Network. Още повече. Това е технология за изграждане на фирмени мрежи, която използва софтуер за интелигентно управление на трафика между офиси. Облак и интернет осигурява по-висока скорост. Облачен интернет осигурява много по-висока скорост, надежност и сигурност спрямо класическите LAN решения, като също намалява и разходите, защото не зависим вече само от скъпите операторски линии MPLS и интеграцията на комутатори GPON. GPON това е технология за пасивни оптични мрежи, която позволява пренос на данни с висока скорост заради нейната пасивност. Тя не изисква активно електрическо захранване точките между доставчика и крайния потребител. Това намалява естествено разходите за поддръжка и прави им мрежата много по-надежна. И не на последно място, TP-Link е пионер в внедряването на Wi-Fi 7 на пазара. Със своята продукция от 24-та година, което я превръща в един от лидерите на пазара в продажби на трилентови бежични мрежови решения в света. Какво представлява Wi-Fi 7? Wi-Fi 7 това е още стандарта 802.11be, който работи във всичките си 3 ленти 2,4 ГГц, 5 ГГц и 6 ГГц, за да се използва напълно ресурсите на спектъра на Wi-Fi сигнал. Докато Wi-Fi 6 е създаден в отговор на нарастващият брой устройства в света, целта на Wi-Fi 7 е да осигури поразителни скорости във всяко устройство с по-голяма ефективност. Wi-Fi 7 въвежда тъй нареченото ултраширока честотна лента от 320 МГц, за да осигури
скорости с над 4,8 пъти по-бързи от Wi-Fi 6 и цели 13 пъти по-бързи от стандартния Wi-Fi 5. Според вътрешната регулативна норма на Република България за интернет мрежи, за сега 6 ГГц лента за Wi-Fi е разрешена в България само за вътрешна употреба, но само в рамките на определените европейски диапазони. Wi-Fi 7 устройствата поддържат този диапазон, са легални за употреба вътре в сгради. За външна експлоатация или за по-високи честотни сегменти – не. По принцип, използването на 6 ГГц диапазон за външна инсталация е разрешено от Европейския съюз, но само в ниския си диапазон. Естествено, очаква се скоро и нашият парламент да прегласува подобни решения, но сега, за съжаление, нямаме официални данни. Аз ще мога ли да те прекъсна по някое време? Да, когато пожелаеш. Благодаря, Крис. Да. Съжалявам първо, че влизаме на идейка по-късно, не може да ме вкара в митинга. Цялостно не знам точно какво си им обяснил до тук, защото аз влязох преди 5 минутки. Като цяло, добре дошли на нашия вебинар, който е съвместно организиран с TP-Link и е хостен от инженер Иван Стефанов, който слушате сега. Аз се казвам Кристиян Тонков, само да си пусна и камерка. Ако може. Да, здравейте. Така, аз съм Кристиян Тонков и съм продуктов менеджер на устройствата на Omada в Tekr. За тези, които не знаят, ние сме един от водещите търговци на пазара, като преди около няма година започнахме съвместно партньорство с TP-Link с цел да разпространим идеята за това, че достъпни качествени устройства могат да бъдат намерени и на българския пазар. Продаваме основно Omada. Като това са бизнес клас продуктите им, предполагам колегата е казал. Разграничават се от TP-Link, които са ни познати до момента, нали, Home устройствата. Това са бизнес клас продуктите, за които естествено ще чуете в момента. В Tekr продаваме абсолютно цялото портфолио на Omada, от рутери, през свичове и точки за достъп, до медиа, конвертори и главни контролери за управление на цялостно на системата. При интерес, може да се обърнете към мен. Предполагаме, имал един слайд в началото. Не знам, Ванка, ти показа ли го? Да. Да, с телефон и с имейл. Можем да го върнем. Можеш ли всъщност сега да го дадеш? Можеш ли да го извадиш или ти представлява трудност? Ако искаш, може накрая да го изкарам, защото сега съм стигнал до едно ниво и ако върнат, после трябва да го търсиш, ще загуби малко време. Извинявай. Добре, значи накрая ще го изкараме. Да. Ако имате някакви въпроси, каквито идеи, може да се обърнете към мен на изписания телефон там и на мейла. И това е, което мога да кажа за нас. Като цяло предавам думата на инженера. Благодаря, инженер Тонков. Продължавам. Благодаря за паузата. Даде ми време малко да си събера мислите. Така, продължаваме напред. Следващия слайд ще видите защо е доказано качеството на Omada продуктите на световно ниво. Omada притежава над 200 000 тестови примери, между 5000 и 30 000 рутинг теста, които се провеждат 24/7 в над 100 лаборатории по целия свят. И иновативните изследователски центрове за развойна дейност, автоматично откриване на неизправности, сигурна защита на корпоративните данни чрез сертифицирани продукти, изцяло сертифицирани продукти. Цялостното решение на Omada обединява мрежовата инфраструктура в система за видеонаблюдение и в една лесно управляема и строго контролирана и сигурна структура с опростено внедряване и конфигурация и изключително лесен достъп от разстояние чрез облачна платформа, чрез браузър на Omada или чрез мобилно приложение. Какво включва цялостното решение на Omada, както спомена господин инженер Тонков преди малко? Omada обединява облачен или тъй наречен Cloud Controller за централизирано управление. Те биват няколко вида.
както виждате на схемата. Облачният контролер има две версии, безплатна или Essential или стандартна, която предлага лицензионна такса. Включват малко повече мрежови функции. Обикновено се изисква за малко по-големи бизнеси или средни бизнеси. Софтуерният контролер, който има неограничен оперативен мащаб, но ние препоръчваме не повече от 10 000 мрежови устройства, и естествено хардуерният контролер, който е ограничен от управление на мрежовите устройства от 130 до 1300. Такива модели имаме като OSI 200, OSI 300, сега излезна OSI 320, OSI 400. Следващите решения, които бих искал да ви представя, са комутаторите ни. Нашите свичове или комутатори. Обичам да използвам хубавата българска дума комутатор. Тя не е българско, но звучи по-българско. Комутаторите разпределят LAN връзките в Layer 2. Омада предлага управляеми комутатори за кампуси, по-големи инфраструктури, агрегационни комутатори за достъп и обикновени комутатори за достъп с Layer 2 и Layer 3 функционалности. Зависимост рутинг функционалности, зависимост от мястото им в инфраструктурата. Също така и неуправляеми комутатори за захранване и разпределяне на LAN към крайни устройства. Комутаторите на Омада поддържат портове от 100 мегабита до 25 гигабита и захранване чрез PoE++ и PoE+. Точките за достъп за безличен интернет или така наречените access point. Както виждате горе на картинката, имаме точки за достъп. Те са доста високо ефективни, между другото, защото са оперативни с Wi-Fi 4, Wi-Fi 5, 6 и естествено революционният последният Wi-Fi 7. Те биват външни и вътрешни. За вътрешна инсталация. Съставане или стенен монтаж, а външните също имат свойства за монтаж на пилон. Предлагаме също бежични бриджове или тъй наречените бежични мостове за свързване на две точки за достъп на далечни разстояния с 150 до 5 км, извинявайте. Предлагат се с портове, access point-ите се предлагат с портове от 100 мегабита до 10 гигабита. Рутерите на Омада осигуряват надежност и спокойствие с един пълен набор от протоколи за сигурност, като SD-WAN, SSL, WarGuard, IPsec VPN и OpenVPN. Също така предлагаме трансивъри или тъй наречените SFP модули и кабели за свързаност на големи разстояния SFP кабели от 1 гига до цели 100 гигабита. Медийни конвертори и адаптери и модули за захранване. Всички тези елементи могат да се контролират съвсем удобно, лесно и сигурно чрез веб браузър за достъп до облачното управление или едно обикновено мобилно приложение на Омада. Също така имаме инструмент за проектиране на мрежи чрез приложението Wi-Fi Navi, което предоставя един дизайнерски функции за разпределение на мрежовите устройства на схеми върху схеми на офиси, магазини, сгради за визуализиране на разпространението на Wi-Fi сигналите в един даден обект или място или локация, което е много удобно за планиране на евентуална инсталация на мрежи в дадени обекти. Омада Central. Омада Central е една централизирана мрежа за управление, която предлага интеграция на VG системи, които са нашите системи за видеонаблюдение, които включват различни видове камери за външно и вътрешно видеонаблюдение, които може да видите на картинката, както видеорекордери, облачно управление и така нататък. В световен мащаб Омада Central има доста опит в инсталацията на мрежови решения за всички сфери на бизнеса, за всякакви размери. Може да разгледаме някои кейс-стъдита или някои казуси, изпитани казуси за офиси, хотели, училища и ресторанти и училища, както и за търговски обекти, които са представени на този слайд.
Но да продължим. Така, друго от главните предимства на Омада е по-простеното внедряване и управление. Какво ще рече това? То е базирано на Zero Touch Provisioning. Zero Touch Provisioning, това ще рече инсталация на настройките, без да има нужда от специализиран IT екип, само с препрочитането на сканирането на серийния номер на устройството. Няма нужда дори да се опакова продукта, да се разопакова. Само с сканиране на серийния номер на пакета на продукта и вече началните конфигурации за устройството са на лице и веднъж след като се включи устройството в мрежата, тези настройки могат да се регулират от дистанция чрез чрез веб браузър или апликацията, което увеличава удобството и намалява естествено разходите, както казах, за специализиран IT екип, който да направи цялата конфигурация и така нататък. Лесната и бърза конфигурация също е съпътствана от лесно управление и поддръжка на устройството и то от разстояние за отстраняване на проблемите в мрежата или регулация на нивото на трафика или раздаването на привилегии на потребители и така нататък. Споменах за вертикалното интегрирано производство от начало на нашите продукти, а сега ще кажа няколко думи за него. Това е изключително ефективно за вертикалното производство, се дължи на пълния контрол на качество от суровината до крайния модел, което то предоставя и с това по-мащабно производство на продукцията, което естествено намалява разходите, времето за производство и оттам намалява и цените на нашите продукти. Още повече ефективността на предимствата на нашите партньорски програми, които увеличават потреблението за сметка на разходите, стимулира растежа на бизнеса в световен мащаб. Принципът на вертикалното производство е когато цялата верига от суровината до дистрибуцията до клиента е в ръцете само на една компания. Така фирмата не зависи от външни доставчици, намалява разходите и рисковете естествено и има по-добър контрол върху качеството и цената. За партньорската програма на TP-Link в България ви споделих още в интродукцията на този вебинар. Тук само ще спомена, че на базата на партньорската ни програма имаме удължени гаранции за продуктите за повече сигурност както за вас, така и за вашите клиенти. Техническата ни поддръжка е изцяло концентрирана върху грижата и удовлетворението на клиента преди и след продажба, както и по отношение на началната инсталационна конфигурация на нашите продукти. Следващите няколко слайда ще ви представя едни реални мрежови решения на Омада в България, в чужбина, като за целта съм избрал по-крупните ни проекти, като например стадионът на ПФК Ботев Пловдив с капацитет 19 000 места, който през 2022 година предложихме рентабилно мрежово решение, което осигури стабилен Wi-Fi достъп от изключително голям брой мобилни и IoT устройства за централизирано и дистанционно и лесно управление на мрежата и устройствата, персонализиран Wi-Fi за гостите с брандирани начални страници с логото на екипа и така нататък и насочени мобилни реклами от компаниите, които поддържат екипа, които спонсорират екипа. Бяха използвани множество точки за достъп за външно и вътрешно ползване с изключително висока плътност на сигнала, които гарантират сигурна и безупречна връзка на всички потребители на тази мрежа. Следващия крупен проект, който бих искал да се похваля, е изграждането на напълно нова кабелна и бежична инфраструктура в хотел Alpha Resort Palace в Чифлика, който се намира на 16 км от Троян. Резултатите са повече от ефективни. 100% Wi-Fi покритие във всяка стая. Безпроблемен бежичен роуминг, стабилна връзка без прекъсване на сигнала при движение на над до 250 клиента и персонал естествено и с 4 пъти по-висока скорост на интернет сигнала. Централното управление чрез хардуерен контролер. Този апгрейд на мрежата на хотела
допринесе за нарастването на положителните ревюта в букинг страниците на хотела и увеличаване на посетителите на хотела, с това и растеж на приходите и подем на техния бизнес. Имаме и изключително успешни проекти имаме и в световен мащаб, като например 14 000 апартамента в Кород в Флорида, 500 студентски общежития в Великобритания и главозамайващите Wi-Fi покритие на 36 000 квадратни километра индустриален парк в Тайланд. Може да се разгледа също и подобни примери на следващия слайд в други точки на света, но продължаваме, че времето ни притиска. После, както знаете, после ще получите тези слайдове, ще ги получите. Всеки един от вас, всеки от участващите, ще получи този документ, този файл, за да разгледа по-подробно решенията, които предлагаме. Сега ще разгледаме малко по-подробно решението на ОМАДА според техническата характеристика на всеки продукт и изискванията на обектите и локациите. Започваме с облачното управление, защото това е основата на управлението на ОМАДА, на нашето устройство, на ОМАДА. То е естествено безплатно от всяка точка на света с ОМАДА Cloud Essential. Също имаме и стандартен, както ви казах от начало, който е, изисква платен лиценз заради повечето функционалности, които притежава. То е безплатно и не е ограничено облачно управление, без допълнителни такси или необходимост от хардуерни контролери на място. Достъпа до платформата се установява чрез веб браузър или мобилно приложение, както казах. OMADA Cloud Essential гарантира лесна и бърза конфигурация и управление на мрежи чрез Zero Touch Provisioning, CTP функцията, която естествено е само за облачния контрол, но не и за хардуерния контрол. Той изисква вече инсталация на място. Управлението и мониторинга на мрежата и видеонаблюдението чрез облачната платформа предоставя порт автентикация, one-click конфигурация и създаване на меж за Wi-Fi мрежата, които са включени отдалечен достъп до логове, fast roaming и Wi-Fi, естествено за гости. Създаването на аларми за проблемен хардуер и кабелната система и контрол на скоростта и мониторинг на динамичния DNS. Основата на OMADA мрежови решения се базират на потребителския опит, както казах. Създаването на сигурна, бърза и лесна достъпна бежична мрежа е в основни изисквания на всеки потребител. Нали така? Например, в една жилищна сграда, както на примера, която има голям брой наематели, е изключително важно създаването на частни мрежи. Тези частни VLAN мрежи, които виждаме на схемата. За всеки наемател или собственик на жилище, например VLAN мрежи, както е показано, за всеки апартамент. И сигурността на тези VLAN мрежи също непозволено проникване, вредни софтуери, забранени страници с нерегламентирано съдържание или съдържание за възрастни, може да се контролира от бежичната система за детекция на позволено проникване, YIDS и YIPS. Това е вече бежична система за защита от непозволено проникване и детекция и защита. Също така и с DPI пакетите, дълбока проверка на пакети, филтър на съдържанието и още множество функции за сигурност на мрежата. Имаме и примерна диаграма за логическа топология, на която се показва поставянето под карантина на устройство, което има непозволен достъп или пресичането на връзката на точка за достъп, която няма авторизация за използване на тази мрежа, който използва някакъв хак или бридж, за да се бъде включена към мрежата за разпространение на Wi-Fi в своя сигнал, да си има свой собствен сигнал, който да се изтегля от тази мрежа, приватна мрежа, тази частна мрежа. Така.
Изключително важно също е да се предостави надежна и сигурна бежична мрежа за хотелите, както бяхме говорили при това за примера за Алфа Resort в Троянско. Както за удовлетворението на клиентите, така и за сигурността на данните и финансите на хотела. Добрата мрежа печели повече звездички в букинг страниците, а това привлича естествено повече клиенти. Една примерна инфраструктура на хотелска мрежа наблюдаваме на диаграмата. Външните точки за достъп, които са на открития басейн или на паркинга, вътрешни точки за достъп на стенен монтаж за стаите, за хотелските стаи, тавански точки за достъп за рецепция, хол, зали за срещи, фитнес зали и всичко това свързано и в един разпределителен комутатор и основен рутер, които имат дистанционна връзка с централния офис на хотелиерската компания, така както и с други хотели от същата хотелска верига. Подобна логическа топология на хотелска мрежова инфраструктура, която включва също камери за видеонаблюдение, сървъри, посттерминали, телефони, цифрова телевизия. Вече имаме тук и примерни устройства, които биха били изпълнени за инсталация на практика в подобна инфраструктура, в зависимост от капацитета на хотела, както виждате, до 100 стаи, до 300 стаи. Това вече зависи от самите изисквания на хотела. Така, както виждам, има и въпрос. Така, сега ще ви позволя да си зададете въпроса. SmartSys BG. Заповядайте. Има само да ви пусна микрофона. Чуваме ли се? Да, моля задайте въпроса. Така. Ами, вижте, за момента нямаме подготвена сравнителна таблица с Unify, MikroTik, nGenius и Cisco, но може да се свържеме с вас, може да ви направя една подобна страница. Опция за интеграция с външни системи чрез скриптинг интеграция. В момента тази опция все още е в разработка и се очаква да бъде пусната или в края на тази година, в началото на другата, но не съм много сигурен, трябва да проверя. В момента все още Омада разработва последните функционалности на мрежовия сектор и някои от опциите, някои от функционалностите, като примерно радиосървъри. Радиосървъри за момента, мисля, че също в разработка. Някои модели имат, но някои нямат. Това е, че зависи от софтуера, който трябва да излезе на пазара. Същото и за API. Други въпроси? Да. То е по принцип самата мрежова инфраструктура. Контрола позволява управление на всички мрежови устройства в мрежата. На абсолютно всички мрежови устройства, контрол на достъп, контрол на нивото на трафика и така нататък. Така, други въпроси имате ли да може да продължа?
аз мисля, че ще е най-добре накрая да се отговорят на... Да, ако сертификати за сигурност, абсолютно всички продукти на Омада притежават сертификати за сигурност. Няма как да бъдат конкурентно способни на пазара без тези сертификати. Нали. Предполагам. Само тук да включа господин. Оля. Добре. Така, продължаваме. Благодаря за въпросите. Бяха много конструктивни. Продължаваме с следващото решение на Омада, което е специално за малки и средни офиси. Така, Омада предлага една независима и сигурна и удобна контролирана мрежова инфраструктура за малки и средни офиси чрез SDN на Омада. Тя е проектирана за специфичните нужди на този сектор. Централизираното управление на мрежата и видеонаблюдение на офиса, както и клоновете и служителите. Както виждате, тук имаме и управление на клонове и на служители в Home Office, така наречения Home Office, срещу основни функции за сигурност и връзка, като IPsec, P2P, L2P и VPN Clients. Мрежовите решения на Омада за многофамилни жилищни кооперации и комплекси предоставят една сигурна и лесна за управление мрежа, която заради своята ефективност, експлоатация и поддръжка повишава качеството на услугата и понижава разходите, естествено. Както казах, внедряването и конфигурация на мрежовата инфраструктура чрез централизирано облачно управление спестява намесата на специализиран IT екип. Какво допринася Омада решенията за жилищни сгради, за сигурността на връзката в жилищните сгради? Интегрирането на Private Pre-Shell Key или така наречения PPSK и динамичен VLAN, който осигуряват индивидуалност на мрежата за всяко едно жилище, общи помещения и мрежа за ползване от собственика и на кооперацията касиер или домоуправител, раздаването на привилегии. На диаграмата е показан един семпъл пример за свързаност на мрежи и видеонаблюдение в една сложна жилищна кооперация. Имаме, както в хотелските решения, имаме стенни точки за достъп във всяко жилище, външни точки за достъп и камери за общите външни части, като паркинг, детски площадки и градинки, таванни вътрешни точки за достъп за общи помещения, като стълбища, коридори, мазета и специално помещение за рутер и комутатор, да бъдат те сигурни, да няма достъп до тях. И цялата тази инфраструктура може да се ръководи както локално, така и чрез Омада облака, мобилно приложение от собственика на сградата или охранителната фирма. И цялата като данните на всеки потребител се намира в един облачен AAA сервер. AAA сервер, който се генерира паролите и нивата на аксес, нивата на достъп на всеки един от потребителите. Така, преминаваме към решения за ресторанти и магазини. Но Омада представлява особен интерес Омада за ресторанти и магазини, за малките и средни локации и обекти, които изискват постоянна стабилна връзка и надеждна сигурност в преноса на съхранението на данни. Парични на движение, посттерминали, стокова дистрибуция и така нататък. За да не листва също така и продукти и стоки в обекта, което води до надежно обслужване на клиенти.
На диаграмата се показва една проста инфраструктура на два ресторанта с точки с достъп, кабели, свързано с които имат връзка чрез облачното пространство към централният офис на собствениците на магазина или на охранителната фирма. Така. Как се управляват подобни обекти, ресторанти и магазини от специализираните центрове за управление? През диван, която е една централизирана, изолирана VPN система, която обединява мрежите на няколко търговски обекта в една логическа мрежа за по-голяма сигурност и удобство. Управление на привилегии на клиента, както казах по-рано, персонал и менеджмент. Шаблонни настройки за нови локации и обекти в евентуален случай на разгръщането на бизнеса и естествено на мрежата. На диаграмата виждате логическата топология на мрежата в един магазин. Общо управление чрез браузър или мобилно приложение. Така, обособени рутери и комутатори във всяка една локация, към която са свързани портативни посттерминали, тавани, Wi-Fi 7 точки за достъп и така нататък. Също така е важно да се каже, че всички уреди за плащане, като скрич, тъчкри, монитори в магазините, LAN принтери за касови бележки, четец на карти или посттерминали, стационарни посттерминални устройства, всичко това е свързано към мрежата и се ръководи изключително лесно. Може да се ръководи и от централния офис, ако се говори за верига ресторанти или магазини. Вече складовата инфраструктура, това е вече друго ниво. Тя изисква една по-плътна и стабилна свързаност заради имат опции в онлайн менютата и темплейти също така. Има и двете. Има просто всички функции са свързани за омада контрола, говорите, не така? Да, има. Добре, продължаваме. Така, значи за складове, какво трябва за складове? За складове, както знаете, това са едни огромни пространства. Те изискват, както казах, по-сигурна, по-силна мрежа, по-плътна мрежа, заради големите пространства и препятствия на Wi-Fi мрежата, които представляват стелажите с кашони, стоки и така нататък. За тази цел имаме специални точки за достъп за подобни среди, които също могат да се използват и за открито, защото са IP68, имат IP68 сертификат за водонепромокаемост. Това са дирекционалните или насочващите точки за достъп. Имаме като модели EAP 650, D120 и D30. 120 и 30, това е ъгъла на спектъра на Wi-Fi вълните. Тези точки за достъп са сертифицирани с IP68, както ви казах. Това е супер висок клас за водонепромокаемост и, както казах, могат да се използват на външни условия с температурна среда от минус 30 до плюс 70 градуса. Изключително здрави продукти са. Подобни насочващи точки за достъп бяха също инсталирани, например, на стадиона Ботев Пловдив, заради способността си да осигурят висока плътност на сигнала в една определена площ с висока наситеност на потребители. Те са много удачни за вътрешна и външна инсталация в публични зони с много потребители, с висока ползваемост на мрежата. Това са като, например, дискотеки, стадиони, както знаем, концертни зали, паркове, халета, молове и така нататък. Да, има топен API, да. Има. Така,
Може ли с въпросите на края на срещата, ако обичате, че в момента не водя и да не се затрудим, да не се забавим. На края на срещата ще имате няколко минути, с които може всеки от вас, който се интересува от нашите продукти, да зададе своите въпроси. Моля, записвайте си ги и ще съм благодарен после да ми ги зададете отново. Добре. Така, следващия слайд, като си говорим за едни изключителни точки за достъп, които предлага Омада, искам да ви разкажа за кратко за Wi-Fi 7 на Омада. За нашите точки за достъп и техните базови функции. Като знаете, имаме 3 вида точки за достъп за всякакви среди. Вътрешни, съставане, стенен монтаж и външни, които имат способността да се монтират дори на пилони външните. Wi-Fi 7 точките за достъп, които предлагаме, разполагат с портове от 2,5 гигабита до 10 гигабита, заради високата скорост на връзката, естествено, която предлагат. Например, са дадени EAP783 и EAP772. Те са оборудвани, например, с портове от 2,5 гига и 5 гига. Като функционалности, освен тревентовата бежична мрежа, притежаваме и специализирано RF сканиране. Това е за сканиране на спектъра на мрежата, за анализ на тричестотната мрежа в реално време, чрез постоянно сканиране и запис на бежични пакети, като по този начин идентифицират източника на смущение и помагат естествено той бързо да бъде отстранен, за да се поддържа мрежата в безупречен вид, в безупречно състояние. Отиваме към една изключително интересна опция, поне за мен, надявам се и за вас, която спастява много пари от кабелни инсталации например, в пресечни местностни, отдалечени места и създава лесността за конфигурирането и инсталирането на бежични мрежи между два обекта от разстояние на разстояние едно от друго. Говорим за бежичните мостове или още по-известни като бриджове. Това са насочващи външни точки за достъп, които функционират на принципа на point-to-point с сертификат за водонепромокаемост IP65 за външно ползване и пасивно PoE, което предоставя PoE пък за устройствата, които са свързани към вас. Към тях, не към вас, извинявайте. Което може да се захранва и други устройства под самите бриджове. Инсталацията, структурата на под самите бриджове. Като пример имаме 2 хижи в Родопите. Много красиво място, които са на един собственик и ги отдава под наем на туристи. На 3 км една от друга. Хижа, но е в по-ниското, има изградена кабелна инфраструктура на интернет доставчика, но до другата няма, заради естествено пресечената местност, гори, долини, реки и т.н. Как да имам интернет в хижа 2? Прокарването на оптичен кабел естествено до нея ще струва една торба пари на собственика, време, несигурност заради атмосферни условия, сняг, струпвания и така нататък. Да, съм случил и невероятни истории за животни, които разкъсват кабелите, ядят ги и така. Тогава идва на помощ мрежовия мост и бриджовете. Това е бързо и лесно и сигурно внедряване. От моста на хижа 2 вече могат да се свържат и други мрежови устройства. Сигналът, който нашите бриджове предлагат, е функционален до 5 км в перфектни атмосферни условия. Нашите бриджове притежават функционалност не само point-to-point, и функционалност point-to-multipoint, до което те притежават само че на дистанция до километър, до 1 км и действат в спектър на 60 градуса. Един бридж може да осигури максимално добра връзка до 4 подобни бриджове. Могат да се монтират абсолютно на всякакви основи и притежават автоматично усвояване, т.е. няма нужда от предварителна конфигурация. Регулация на свързаност чрез LED индикатори, които показват дали устройството е свързано към другото или не. Също така е важно да се подчертая, че тези устройства нямат нужда допълнителни настройки, като казах, нито предварителни, нито допълнителни, тъй като притежава функцията
plug and play. Тая функция само включваш и вече устройството функционира и може да се свържи с други устройства, защото фабрично са му задани тези настройки. Или чрез ZTP. Те са перфектни за инсталации в, както виждате, в хижи, ферми, градини, стопанства, строителни обекти, паркинзи, абсолютно навсякъде, където се изисква свързаност. Така. Проектиране на използване на открито. Така, тези устройства за открито, тези бриджове, работят с OMADA SDN за лесен мониторинг и настройка чрез облака за контрол, нали, на тези устройства. Все пак трябва да се контролират, могат да бъдат автономен режим, но също трябва да бъдат под контрола на администратора на мрежата. Така, на следващия слайд тук ще разгледаме три примерни кит модела, защото те се върват по две, нали? Bridge и Bridge 2, Bridge и Sub-Bridge, т.е. под Bridge, който е свързан към централния, който вече си има връзка с мрежовата кабелна инфраструктура, да речем. Тези Bridge китове, както виждате, предоставят една изключителна свързаност и могат да се монтират навсякъде. Да поговорим за OMADA Central. Накрая искам да спомена и за OMADA Central. Това е една обединена платформа за лесно и сигурно управление и мониторинг на мрежовата инфраструктура и тази на видеонаблюдение. Това е една обединена мрежова функция за мониторинг и за контрол на абсолютно всички IP продукти, всички мрежови продукти. Предлага една практична карта на OMADA устройства във всеки един обект. Автоматично открива грешки в мрежата, нефункциониращи или повредени камери, непозволен достъп от външни системи, аларми, аномалии и евенти. Изключително лесно внедряване и конфигурация чрез ZTP функционалността, дистанционно управление и поддръжка в случай на проблеми с мрежата или видеонаблюдението. Така, ще разгледаме една примерна диаграма на OMADA Central, която се управлява от браузър. Приложение е един огромен 10 гигабитов рутер, към който са свързани комутатори за агрегация, за разпределение на мрежата, комутатори с достъп от Layer 2 от всякакъв размер и с пояс захранване към крайните мрежови устройства в различни обекти, външни, вътрешни среди и така нататък. Някои от външни среди дори притежават камери, притежават панели за захранване, слънчеви панели за захранване. Така. OMADA Central предоставя едно обединено и гъвково управление, както казахме, за мрежите в хотели, жилищни кооперации, магазини, корпоративни фирми, компании и така нататък. На диаграмата е даден пример с главен системен администратор, който администрира няколко сгради, към което всяка си има локален системен администратор, в зависимост от неговата длъжност има различни нива за достъп на мрежата, различни привилегии и данните на потребителя. Например, Мария отговаря за мрежи и видеонаблюдения, Иван само за мрежовата инфраструктура, а Мишо само за видеонаблюдението. Тази разпределеност или подобна на привилегията за администриране на мрежи може да се обособи на още няколко сгради и всичко това под шапката на главния администратор, който има достъп чрез OMADA Central, от облачната платформа до автоматичните логове за състоянието на мрежата, кабелната инфраструктура, както притежава и необходимите инструменти чрез онлайн платформата за конфигурация, мониторинг и отстраняване на евентуални неизправности. Така, към края на нашата, благодаря ви за търпението, към края на нашия вебинар
искам да ви покажа няколко сравнения с един от преките ни конкуренти Ubiquiti за нашите продукти, които може също така да разгледате после след като ви пратиме тези файлове, да ги разгледате, да сравните устройствата за функционалностите. Примерно, наши устройства имат VLAN pooling, докато подобните им алтернативни модели на Ubiquiti не го притежават, както и за AFC, за Dedicated RF Scaling, това, което говорихме преди малко за способността на Wi-Fi, точките за достъп да сканират RF, сканиране на мрежите за откриване на евентуални проблеми. И също така го имаме за всички видове, всички модели наши точки за достъп. Примерно, ето тук сега в момента разглеждаме за Wi-Fi 7 access point-ите, точките за достъп, като и за външните точки за достъп. Примерно, външните точки за достъп на Omada притежават Bluetooth Location, установяване на локация чрез Bluetooth, което липсва при прекия конкурент, алтернативния модел на прекия конкурент, един от преките конкуренти. На следващия слайд ще имаме и свичовете. Както виждате, нашите свичове с алтернатива Omada свичовете, за разлика от техните алтернативни модели на Ubiquiti, притежават по-голяма стойност на VLAN връзките, както и повече POE захранване могат да осигурят и повече форми на монтаж. Така, това са за Access Layer 10 гигабита POE свичове. Повече VLAN, изключителна свързаност. Следващия слайд може да видим aggregation свичовете, Core Layer, това е което е Layer 3 свичове, Layer 3 комутатори, които свързват останалите комутатори за достъп. Те притежават, поддържат DHCP сервер, DHCP Relay, Inter-VLAN Routing, които при техните алтернативи на Ubiquiti липса, те се нуждаят от външен DHCP сервер и DNS, за да могат да извършват тези функции. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието. Беше изключително изживяване, поне за мен, надявам се и за вас. Сега да се върнем, както бях обещал на Крис, в началото на нашия вебинар, да му предоставя неговите данни. Крис? Благодаря много. Да, благодаря, Ванка, за това представяне. Като цяло това са моите данни. Можете да си запишете имейла и долу телефона. Отговаряме на Viber на този телефон. Така че по тези начини може да се свържете с мен.